И какво става, хора? Аз съм X-Chips от Eternal Gaming и това е третия епизод на League of Legends, в който играл топ. Да, топ. Геро си го купих вчера, не съм толкова добър с него, но миналата игра бях с доста добър резултат на 9-0, затова мисля, че е добре да игра с Wukong. Какво представлява нашия отбор? Бранд Мид, Jarvan четвърти джунгъл, Ясу мисля, че е бот и Тим е бота, аз съм на топ. Другия тим, Lee Sin джунгъл, Ясу топ, Twisted Fate мид и тези двамата са на бот. Така че, да. Другия тим са бронзови ранки, дано победиме. Да, ще бъде добре ако победим. Но аз имам скин, който малко да, аз нямам скин, всъщност това има качово. Аз нямам нито един. Всъщност имам един. Те са събрали да вземат глубофа. И ето почва да идват за зоните, чисто цвети гордо добри зони. Ето го този. Ще го пребивам след втори зон. По принцип мен от Ясу не е. Да, това беше слабо. И водил. Ще се опитам да фармя с Wukong, на мен ми е удобно да фармя. Просто класично. Добре, втори не го добре. И те взеха в разговор. Да, Wukong се стреля супер удобно, проблемът е, че маната свършва много бързо. Фърст бут, ма. Аз пък фърст бут. Може да оправим нещо. Това би даден. Добре, кой камера? Кой здрав бой ми удар? Дей си нагаден жена. Което само... Добре, Ясу може да ме води по фан, но аз съм просто предпазлив за Лиси. Това ще покажа да скача. Точно сега да скачи. Ще научи. Добре, ще реколна. Защото най-също ще стане. Yes, прецак. Добре, той се атака, ще реколна. И значи първи айтем, доколко знам, трябва да се игра.
Нещо време да умира, нали? Кот не е хубаво. И Ясу ме води с много ме води. За фар мога да насия, но колега, просто ще го той трети, аз съм трети. Но съм направил. Ще пукне. Yes! Добре, имаме да изчим. Просто лагна му и изчим. Трябва ли малко мана да защото да, много бързо ми се снима. Добре вече моя усилие. Добре, на което вече не се плаща се чунгъл. Доколкото знам, аз Ясу можем да правим комбо, но той е чак на бот, така че няма смисъл да слизам на бот. Аз се връщам. Връщам се, гледа си. Малко това според мен ме притеснява, но се опитвам да го трепам. Значи Ясу е много по-страшен с такви шифт, но дано да оцеля докато. Да. Оп, вземи фарма и не свършвам, аз затова пак. Хубавото е, че тук има ларт, което е много хубаво. И... Подгадам. Да, горе. Още малко си един първякам. И между другото съжалявам за предишния клип, че не беше HD, просто нещо с кантацията се бъдна и нагоре на HD. Но този ще бъде HD. И слушай. Се опитам сега да... Искам да ме уча. да беше много. Готово. Ясу беше убит. Да. Ще се опитам да пушвам кула. В принцип аз обичам да пушвам кула. Много добър пушер. Така. Много на мен е също. Не се чувам, не се ама. Просто реколвам и да. Взимам си, ще взема мана. После. Значи тук приемаме хидра, така. Това взимам и ще подам и взимам това. Добре, горе-долу. За момента ми добре. Това ми е
5 играчи в полпункти. И го водя. 2 кила и фарма. Дай по фарм го водя. Но фарма не. А и между другото имаме нов член в отбора. Ice Bull България. Не знам какво го знаят. Решихме да го приемем и да. Той значи, те съм по-опасни, мога да го убия, но не знам защо продължава да играе директ. И той игра. Да, добре. Вече съм накинал. И аз се фидвам и бутам това. Бум. Искам бързо тогава, защото типовете стават супер дълги. Аз казвам. Защото може да не видя, че пинквам и да се да пиша да рапорт и такива, но това ще е. И първият ми е взет, хидра. Лейсен видя в солар. Ще давай, Джарван, ще го убиеш. Ай, това беше да. Много гадно. Браво, браво. Да го напиша, никъде не виждам това. Ай, това ще го убие сега много лесно, но той идва на супер малко кръв. И хора, дано типовете пак не да се късмет, защото всеки път, когато снимам, печеля. Бе. Да. Добре, услуга лесно. Така. Где мана почвам и ще се опитам да пусна втора склон. И платно. Да видим, бе. Този има ли булба? Или си летел? Yes. Вот. Цяло чудо е, че Джарван още не ме е ганкнал. Добре, толкова не си има тази яш. Или просто... Е тая. Добре, аз се оговоря. Имам съм тесен фан, той на 49, имам 4 сила, той няма един. Да, напред съм. Кой искаш от моя? Бой ли искаш? Той знае, че аз мога да го чупа от бой. Дори и с тих shift сега е безполезен. Оп! Точно какво ми трябваше. Така, имам булба. Друго не ми трябва. И сега ще му напълня. Да, той има ларпът, но... И аз гледам. Не искам да ме шедаунват, все пак 14 минути сме. И за момента разбивам. Аз съм имам вече 5 кила на 5.
Тия няма. Значи взема, казвате ми, че Infinity HD Girl, айде го. Тоест Wukонга, не знам доколко е вярно, ще го проверя. Главно заради които ще и големия демидж, той има един гаден и който дишо да много слухтаси просто SS Edition и джазването си показва много от това. Не знам как не е ясно, но той просто... ето, аз си идвам за него. Много трябва да се само. Дано нашия е по-добър от това. Аз ще ги нападна в това. Ау, това беше много, много зле. От нея. Пускам. Доста по-шо. Оп. Добре, още един кил оставам Legendary, което е доста добре. Получих едно. Получих е. Сега. Така. В тази ще ми измерили. Дава ми класно. Може да биеме Драко, но всъщност това не е лоша идея. Добре сме стигнати, те просто се зарем, това се знае. И вече съм вече заре. Чакай, че Джарван от не се бой от техния под което е срам. Все пак той е нашия джунглер. Бей го. Wukong има... Окей, тя е леко. Това е умира. Добре, взехме дракона. Помниш, може да е всъщност. Между другото тропа умира. Така, отивам да отбия. Добре, 35, дано не е труден кил. След малко получава мои ученик между другото. Добре, само аз си правя да няма. Аз ще правя... Какво правяш на топ? Дели и бутах плата, бутах. Добре, ще взема аз. Не е труден си.
Ultimate ми бил здрав дори. Oh, fuck. Come chegamos. И да, това е победа. ГГ. Надявам се този клип да ви е харесал. Хора, до следващия епизод, ако ви е харесал, да, може да се абонирате, харесате клипа и да пишете на коментарче и до скоро.